Здравейте с новините по света и у нас. Втората пратка от ваксините на Pfizer и BioNTech се очаква да пристигне днес у нас. 25 000 дози ще бъдат разпределени за хората от първата фаза за имунизация. От Софи Цветкова сега ще разберем повече. Здравей! Здравейте! Очаква се самолета с втората пратка на ваксини Pfizer да кацне около 7:30 тази сутрин, след което ваксините ще бъдат транспортирани в логистичния център, а оттам и разпределени до всички точки на страната. Първата доставка от 9750 дози, достатъчни за около 5000 души, беше доставена на 26 декември, като първи бяха вакцинирани медиците на първа линия, които са в борбата с коронавируса. След 8:30 часа очакваме здравният министър Костадин Ангелов и шефът на изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов да дадат малко повече информация за втората пратка с ваксини. Благодарим ти, София Цветкова, за втората пратка от ваксините на Pfizer и BioNTech, която разбрахте след по-малко от половин час се очаква да пристигне у нас. А след повече от месец, днес учениците до четвърти клас се връщат в училище. Родителите имат право да заявят, че предпочитат децата им да продължат да учат дистанционно. До сега около 700 деца по желание на техните родители остават вкъщи. Детските градини и яслите също ще отворят при строги противоепидемични мерки и контрол при приема. Във Варна 942 деца се връщат в яслите още в първия работен ден. Заболеваемостта сред учителите през декември е намаляла спрямо октомври и ноември, показват данните на директорите на училищата там. Ресторантите и нехранителните магазини за сега остават затворени до 31 януари, когато изтича последното удължаване на извънредната епидемична обстановка в страната. Над 7000 деца тръгват на градина във Варна от 4 януари. По данни на детските градини в морската столица, родителите на 7000 деца, както вече разбрахте, са заявили желание да ги пуснат в забавачките още днес. А сега към данните за COVID-19 в страната. 171 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. От направените 2660 теста, 6,4% са положителни. 4689 души са в болница, излекувани са 944 пациенти, 34 души са починали. Въпреки намаляването на случаите след затягането на мерките срещу коронавируса, едва след изтичане на първата работна седмица на новата година, може да се обсъжда промяна, заяви министърът на здравеопазването професор Костадин Ангелов на последния за миналата година брифинг на щаба. Гърция съобщи за 4 случая на новия по-заразен вид на коронавирус, открит първо във Великобритания. Заразените са пристигнали наскоро от острова и в момента са под карантина. Трета разновидност на коронавируса беше открита за първи път наскоро в Република Южна Африка. От неделя Гърция затегна мерките срещу разпространението на заразата за една седмица. Затварят фризьорските салони и книжарниците, които работеха в дните около Коледа. Страната започна имунизация срещу патогена миналата седмица. До сега в Гърция има над 140 заразени и почти 5000 смъртни случая. Великобритания, първа в света, започва вакцинация с препарата на Оксфорд AstraZeneca в опит да ускори имунизационната програма срещу COVID-19. Над 500 000 дози от ваксината са готови за употреба от днес. Надеждите за овладяване на инфекцията и евентуално вдигане на рестрикциите, но премиерът Борис Джонсън вече предупреди, че може да се наложи краткосрочно затягане на мерките. Шестия ден подред островът регистрира над 50 000 нови случая за денонощие. За разлика от ваксината на Pfizer, тя се съхранява в нормален фризер, по-лесна е за дистрибуция и е по-евтина. Великобритания е осигурила 100 000 000 дози, достатъчни за почти цялото население. Трети за тази зима обилен снеговалеж в Австрия. Най-засегнати са провинциите Каринтия и Източен Тирол. На места снежната покривка достигна дебелина от няколко метра. Екипите на почистване на пътища работят денонощно. Отстранява се сняг от покриви поради опасност от рухване.
Риск от лавини от четвърта степен е обявен в планините. В долината Байберг в Каринтия само за няколко часа паднаха 90 см сняг. Има евакуирани домове и затворени пътни артерии. Лавина уби двама души в италианската провинция Южен Тирол. А у нас ни очакват дъждове, поне в близките дни, но повече сега от Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Точно така, интензивни валежи от дъжд, но и превалявани от сняг днес на височина над 1500-1700 метра. Подробностите следват сега.